Днес ще си поговорим за един приятен сутрешен ритуал, нанасянето на хидратиращ крем, който дава много енергия на кожата ни, а нас зарежда с позитивно настроение. Начина, по който го втриваме, приятни масажни движения, дори да спрем за момент, да затворим очи, да си намислим нещо много хубаво и като ги отворим, денят ни да започне с усмивка. Вие как избирате вашите козметични продукти? И придържате ли се към един крем или обичате да експериментирате? Аз съм чувала различни истории през годините от козметични консултанти, които съветват, например, че е хубаво да избираме и да се придържаме дълго време към един и същ крем, защото кожата имала нужда от насищане на конкретната съставка, за да подейства и след време да видим и ефекта. Чувала съм и обратните варианти, че трябва да сменяме, за да даваме различни хидратиращи и различни хранителни съставки на кожата, че тя има нужда от разнообразие. И истината е, че всяка една от нас има различна кожа и различни потребности за нея. Разпознавате ли всички съставки, които са описани върху опаковката на един крем? Например, какво представлява минералното масло, минералното олио, срещано също като течен парафин, като парафиново масло. Това е един продукт, който е излечен от петрола, петролен дериват, и той не прави нищо повече, освен да запечатва всичко върху кожата ви, все едно я опакова с едно стреч фолио и създава парников ефект. На мен поне не ми звучи много натурално. Аз този ефект го постигам с използването на натурални масла, които ги смесвам с моя хидратиращ крем. И по този начин създавам едно уплътнение на кожата, поне при мен работи много добре така и се хидратира идеално през целия ден. Сега ще покажа точно и как се случва. Капвам една миниатюрна капка, ето толкова голяма, от смес олио с кайсия, масло от розмарин и арганово масло. Избирам хидратиращ крем, който да е сертифицирана натурална козметика. Може да бъде и на някаква по-обикновена марка. Не е нужно да бъде скъп луксозен продукт, биокрем. В почти всички дрогерии има марки, ако не на самия бранд на дрогерията, поне някакви други бюджетни натурални марки. Ето на ръката ми вече смесих хидратиращия крем заедно с етеричното масло и започвам нанасяне, като използвам, вижте, тези два пръста, средният и безименният, с движения, които да бъдат отвътре навън, т.е. в посока обратна на гравитацията, която предполага, че извършваме масажно движение с повдигане на кожата. Не използвам показалеца, особено на дясната ми ръка. Аз съм десничарка, защото той има доста голяма сила и мога да придърпам повече кожата, отколкото и е необходимо. И това ще доведе до нейното преждевременно разтягане. Поне така ми обясняваха на един курс на времето, когато бях студентка и се занимавах с промотиране на козметични продукти. Неща, които може би много от вас са правили в един момент от живота си, когато е трябвало да изкарват някакви странични доходи. Когато е смесен хидратиращия крем с олиото, той създава една плътност на тези малки, финни и по-дълбоки бръчици. И след като попие добре, при употребата на нашите мускули на лицето и при използването на мимики през деня, бръчиците ще бъдат доста по-омекотени и няма да бъдат така дълбоко изразени. Продължаваме процедурата и към нашата шия, защото кожата на лицето, както знаем, не свършва до тук. Тя има нужда да бъде хидратирана и до края на шията. Продължаваме с масажните движения от долу нагоре. Тук в
назолабиалната част също използваме масажни движения нагоре, за да събудим кожата, да подобрим циркулацията и тук в гънката на гневната бръчка по същия начин. Така, колкото време имаме и колкото по-дълго го правим, толкова по-добре, защото тя ще се омекоти и ще попие по-добре от козметичния продукт. И така, докато продължаваме нашия масаж, хубаво е да отделим няколко минути. Аз съм сигурна, че можем да планираме сутрин времето си така, че да ни остава време достатъчно за един такъв приятен ритуал. Между другото, маслото, което аз съм избрала, има и своята история. Подарък ми от една приятелка, която живее в Берлин, българка, омъжена за шри-ланканец. Съпругът ти от Шри-Ланка. Имат едно прекрасно дете, смеска между двете националности и мъжът ти се занимава с аюрведа, с масажи, с йога, професионално. И в един момент съвсем естествено дойде до идеята, че продуктите, които ползва, може да ги създава и да ги подобри от своя опит, да създаде такива, които според него са по-ефективни, по-действащи. И така създаде една гама масла, масажни и такива, които да се използват за лице и тяло, също с масажиращи движения и които препокриват функцията на дневния крем. През зимата съм забелязала, че е особено ефективно, защото кожата се опъва и сушава и тогава наистина нанасям чистата формула, т.е. сместа от тези билкови масла директно върху кожата ми, без предварително да ги замесвам с хидратиращия крем. И след като попият, тогава едва започвам да нанасям и хидратиращия крем, който също казах е натурален, не е скъп, на обикновена немска биокозметика, натурална козметика. Сега вече, когато тази смес е почти попила в кожата ми, може да се види как остава един приятен блясък и той ще ме съпровожда през целия ден и ще рефлектира много добре слънчевата светлина. Обещавам ви, че през зимата също така ще ви създава един комфорт и няма да обтягате от болезненост кожата, особено на тези от вас, които страдат от по-суха кожа. Надявам се, че този малък трик ви е допаднал. Бъдете красиви, бъдете себе си. До следващия път!